Драги приятели, добър ден! Радвам се, че днес сте тук с Студио Изкуство, с мен Динко Ненов и ще говорим за едни много интересни неща днес. Ще говорим за хармонията, за изкуството, ще говорим за темплиерството. Просто всичко събрано в един човек, един приятел, бих казал, от много години, завършил художествената академия, специалност дърворезба, занимава се с дървопластика, но той е и сенсей и се казва Христо Михайлов. Добре дошъл, Христо. Добре на зрителите на телевизията. Радвам се, че си тук. Искам да кажа това, че всъщност академията е нещо, което не е свързало, обаче аз мисля, че областта, в която ти се занимаваш, е висшата хармония. Се занимаваш и с бойни изкуства, занимаваш се и с пластика, но си много алтернативен, бих казал. Лично аз съм присъствал на много твои изложби, които ти си правил. Безупречен си в изработката на миниатюри на дърворезба също. Ти ще кажеш при кой си завършил. Сега имаш възможност след малко да се представиш и ти. Аз лично много са ми харесвали твоите лазерни картини, бих казал. Инсталации, да. В тази посока. Разбира се, в секция 13 също много любопитни неща си правил, водопроводни тръби, разни дракони имаше, се спомням. Змея, който изпи водата. Змея, който изпи водата. В София, така нататък. Във Варна имаше също много интересна изложба. Самия си от Варна. Не съм от Варна. Аз съм роден в Балчик. Баща ми беше военен пилот и обикаляхме България, съответно към авиацията. Работеше, да. На времето така беше. Живял съм в много. Татко също беше пилот и той и състезател, разбира се. И моята мечта беше да стана аз пилот. Но нямаше възможност да стана. След като сложих очила в 5-ти клас, нямаше възможност как да отида в Долна Метрополия. Иначе всичко беше подготвено за там. Така. Радвай се, че можем така в студиото да ги кажем тези неща. Все пак пред много хора, нали, вярвам, че и на интернет телевизия в момента се излъчваме в интернет също. И в кабел, така че още един път ти благодаря. Аз пък благодаря на телевизията на тебе, че все пак все още има телевизия, която се занимава с култура. И повдига духа на българите. Защото културата и науката е това, което ни прави хора. Да. Добре. Благодаря ти. Сега ще видим един филм, който ти си предоставил, а именно една демонстрация на айкидо в Япония. Да. Bulgaria, Христо Михайлов. Невероятно. Ти ще го обясниш сега. Това беше демонстрацията на Българска айкидо федерация на Световния конгрес в Танабе, Япония. Последния конгрес, който беше преди 4 години. Тази година ще отидем да представим отново България.
Българското айкидо, въпреки че нямаме много високи степени, ние сме много признати. Да. Оказва се, че в световен мащаб има доста девалвация на степените, не само в айкидо, и в другите бойни изкуства, но голямо значение има кой ти преподава и кой е учителът ти. Така че ние имаме честта да учим от храма на айкидо и от главната квартира Хомбо Доджо, която е. Храма се намира в Ивама. Моят личен учител е Суяма Сенсей. Също така и шиханите от Ибараки Доджо, Инагаки Сенсей, Ватахики Сенсей, млади Суяма Сенсей. Те са много учители там, които са. Не искам да ги избравям всичките. Но там е люлката, където се е родил айкидо. Да. Имах шанса 4 пъти да бъда там, да се уча лично, да живея в храма, да практикувам. Не само аз, и мои ученици са идвали там. Демонстрацията, която видяхте, участват Стефан Златев, Евайло Петров като Укита, Николай Димитров и Василев. Да. Валю Василев. Какво е за тебе айкидото? Айкидо за мен е начин на живот. Е хармония, ки е енергията, която развива човек. Личната енергия, божествената, която е в него. И до е духовният път, който обособява като философия. Това нещо като цяло се съдържа, или тези 3 елемента се съдържат във всяко едно изкуство. Кога започна да се занимаеш? С айкидо от 1987 година се занимавам. Започнах да уча при първите пионери на айкидо Георги Пенев и Георги Иванов. По-късно те се разделиха, останах при Георги Иванов, там създадахме Българска айкидо федерация. След това станахме членки на Хомбо Доджо, на Aikikai Foundation и след това бяхме приети за единствени представители на България към International Aikido Federation. Да. И как ги съвместяваш изкуството, изобразителното изкуство и изкуството айкидо? Защото за мен е едното и другото изкуство. Да. Аз вече го казах. Да. То е едно и също. Когато говорим за изкуство, това значи висша духовна човешка дейност. Хармония трябва да има всяко едно изобразително произведение. Енергията трябва да вложиш своята, да я закодираш в самото изкуство. Малко за езотерика говорим в момента. Трябва да имаш личен духовен път, който да следваш до края на живота си. Всъщност и двете неща, с които се занимавам, те не са само две, Да. Хармонизират в една обща система. Затова не ми е трудно да правя едното и другото. Намирам време и желание. Човек има ли достатъчно мотивация и енергия, той би могъл да върши много неща. Като в скобички казвам, аз не съм единствения, който е открил Америка или който работи така. Много хора правят много, се развиват в много насоки. Да, ти самия каза, че имаше ученици. Имаш ли такива ученици, които се занимават с изобразително изкуство? Имаме такива, помагам им. Даже сме имали общи изложби, които сме правили в университета. Правихме обща изложба на художественото айкидо. И продължаваме да правим такива изяви. Да, Камен е един от хората. Да. На пленер. Той е член на айкидо обществото, което направихме. Той е духовно айкидо общество. Обелиск, което постоянно правим културни събития. Добре. Сега аз ще кажа още нещо. Ще си полковник на гвардията на тамплиерите. Аз съм полковник на гвардията на ордена на тамплиерите с приорат Порто. Не приорат, нашия магистър се намира в Порто, Дон Фернандо Пинто Перера де Солса Фонтес. В света има много структури на тамплиерите. Всички имат право да се назоват такива. 21 век и двамата с вас и още един човек да се хванем и може да се регистрираме като новите тамплиери на България. Да. Но само една структура държи архива, изследва древните традиции, не е прекъсвал своето съществуване. Имам честта да служа на нея. По-рядко ще видите за нас по телевизията, по радиото. Рядко излизаме на такива изяви. Сега говорим, защото аз принципно съм тук заради айкидо и заради изобразителното изкуство, но специално не бих дошъл конкретно. Да. Аз също го споменавам в връзка, нали, с изкуството, защото ти може сам да
да кажеш нали, някои неща, които са свързани с изкуството и с темплиерството. Много неща са свързани с изкуството, с темплиерството. Примерно аз съм присъствал, нали, съм бил с темплиерите в Пловдив, когато са се дегустирали вина в Стария град. Значи това е била една друга структура тамплиерска, която аз не принадлежа на нея. Тя е една схизма, която се отцепва от нас преди 30 години. Но там има много качествени хора. Да. Най-важно е, всички са българи и са християни. Тамплиера никога не дига меч срещу хора, които са християни, ако не са го предизвикали 3 пъти. Да. Изкуството много общо има, ще ви кажа защо. В средновековието, тъмните години на средновековието, когато инквизицията потиска всички учени, тамплиерите преоткриват едно познание и го носят в Европа. Тогава започва новото разцъфване на Европа и благодарение на това познание по-късно се ражда Ренесанса. Тогава започва първото строителство на катедралите в едни божествени пропорции, едно познание, което се оказа съвсем скоро, преди няколко години, с моя брат Христо Смолянов. Ние открихме в едно по-древно, доста по-древно от средновековието съкровище. Но това можем после да говорим евентуално за него. Да. Това познание, което носят тамплиерите, отваря света. Той става много по-различен. Затова Европа става люлка на културата на света тогава. Разбира се, те са урагани. Разбира се, всеки един, който работи много в позитивна насока, в един момент му се отрязват крилата, но те продължават да съществуват. Това познание, което носят Леонардо да Винчи, ползва по-късно. Да създаде цялото си изкуство Микеланджело. Всички посветени художници, които са били, те са владеели това познание и са принадлежали на такива структури, които са излезли от това тамплиерство по-късно. Затова тамплиерите са много свързани с познанието и изкуството. Да, аз исках точно това да обясниш, защото много често хората като чуят нали, темплиери, нещо страшно така е. Добиват нещо, казват така. Мафиотско нещо има. Значи не е истина това. Това е един огромен мит. Ами точно, неправилен, аз искам да го разобличим. Неправилен. Всичките хора, които са тамплиери, които познавам, те са добри хора. Те единствено, което работят, те служат на християнството. Едно от условията да бъдеш тамплиер е това да бъдеш християнин. За нас няма значение на кое християнство принадлежиш. Дали си католик, дали си лутарианец, дали си православен. Няма никакво значение. Важното е да си християнин и да следваш линията на ордена. Орден е неправилно да се каже, ордер е правилно да се каже, което значи ред. Истинското име на ордена е бедните рицари на храма на Соломон или на храма Господен. Това, което те са извършили в хилядолетията, човечеството им е много задължено. Те са успели да извоюват от папата единствено те правото да изваждат от клада вещери. За вещери във времето са обявявани всички учени. Кажеш, че земята е малко по-кръгла от това, което е било като представя, айде на кладата. Да. И те са имали това право и са го правили. Всичко, което са могле по пътя си да спасят като учени, те са ги спасявали от кладата и са ги взимали под крилото на ордена. Там тези учени са имали възможността да работят. Затова тамплиерите стигат до едни много съвременни технологии за времето си. До много съвременни идеи. Всичките рицари са били благородници. Всички са били учени. Те са били с образование. Не е можело да станеш от простолюдието там. Просто рицара няма. Не. Но под крилото си те взимат едни уникални личности, които съответно се отплащат. Затова и първата идея за банки, за банкиране, идва от тях. Те ги създават реално. Ако видите сега люлката на Световната банка, нали, не на Световната, къде е люлката на банките? Това е Швейцария. Червено знаме на бял кръст, само сменете цветовете обратно. И разберете, че това е тамплиерски цвят. Папата кой ползва за охрана? Една държава, която няма армия.
Гвардейците на Швейцария. На Швейцария, да. Но това са едни други приказки вече за история на тамплиерство. По-важното, което е, че те достигат и исторически, и географски открития, много преди тези, които са познати на историята. Например, църквата Рослин в Шотландия, която се приема, че е масонство, което трябва да се крие поради обругаването на тамплиерството, т.е. наследява тамплиерството. Има закодирани в релефите и орелефите някои важни неща. Там има алоe вера и царевица. Рослин е строена на 100 години преди Колумб. Някой ги е видял тези растения? Някъде. И ги е разбрал. Имал е корабите, които Ползвал. са можели да отидат. Те са ползвали технологии, защото са ползвали учени. Те са имали най-бързите кораби, най-качествените. И все пак са били едни велики мъже. За да влезете в ордена е трябвало да си оставите цялото имущество на разположение на ордена. Единственото лична вещ, която има от тамплиерът, неговия личен меч. Това е единствено, което има. Да се откажеш от всичко това, което имаш. Замъци, прислуги, селени, басали и така нататък. И да служиш на Господ е било наистина много силна вяра. Много силна вяра. Мога да говоря с часове, но темата днеска не е само това. Да. Така че... Аз се радвам, че го сподели и това. Да. За това време. Сега ще видим едни твои неща, които си предоставил, твои работи. Ти ще казваш какво си направил. Това е в Япония, това е керамична чиния с авторство с Боян Попов от Казанък. Релефа вътре е мой. Просто решихме да направим една такава компилация. Участвал в изложбата ми в Ibis хотел в Ропонги в Япония. Този релеф казва се спомен за Асирия, тъй като древните корени на българите отдавна се знае, че не са номадски. Аз изследвам културата доста по-назад и използвам тази култура за присъздаване на ново изкуство. Добре. Керамика и бронз. Това е книгата с моя брат Христо Смоленов, която направихме. Тя беше предоставена на журналистите в Виена. Брата Смоленов лично отиде да я представи. Това е едно познание, което преоткрихме, както казахме, в съкровището на Варненския некропол, където благодарение на компютъри и на съвременните средства можахме да направим много сериозно изследване. Разбира се, с помощта на Министерството на културата, които ни дадаха да ползваме артефактите, директно да ги изследваме. Ние открихме, че тази цивилизация въобще не е глозгала кокали. Тя е разполагала с цялото познание божествено, което разполагаме в момента. Те знаели много добре, че са утопи, 4000 години преди Питагор. Знаели са много добре за числото на Фибоначи, което е 12 век, нали, 11-12 век той живее. И са създали тази култура и това са еталони. Но по-късно можем да говорим. Това е холограма в центъра, едно модерен начин така на търсене на нещата и мозайка с полускъпоценни камъни. Търсене на една ново звучение на мозайката. Холограмата с обема, който визуално разполага. Това също е в Япония. Казва се борба между въздуха и земята. Разбира се, философията, която е търсена, в него има закодирана доста езотерика, доста математическо познание. Всичките неща, които правя, ги са въз основата на изчисленията от Варненския некропол, от сакралното познание, но то не е тайна 21 век за никой. Всеки един художник, който желае, може да ползва това познание. И това е много красиво и хубаво. Това е холограма, която изработихме първо маската и по-късно създадахме холограмата. Имаше една изложба тук, която представя художничката Елена Паскали. Да. Тя живее в Кьолн.
И ще прави холограмите там и в Щатите. Но, разбира се, това холограмата не е тайна. Между другото, българите са едни от добрите майстори на холограма в света. Нашия институт към Бан, който са невероятни специалисти и само те са едни от малкото, които правят плаките за холограмите. Да. Разбира се, съвременните средства вече позволяват доста по-широко използване на холограмата. Това е едно модерно средство, много интересно. Кажи нещо за светлината. Светлината е едно продължение от предния разговор. Да. Както е казано, истинската светлина идва от изток. Светлината е всичко за нас. Светлината е нашия живот. Ние имаме образи, създаваме изкуство, създаваме наука благодарение на светлината. Всичко ще бъде тъмнина. Светлината не само като светлина, а светлината като познание. Божествена светлина. Божествена светлина. Познанието е това, което е много важно за нас. Познанието е това, което ни открива едни врати към Вселената. Разбира се, езотеричното познание, обединено заедно с съвременната наука, дава пълната картина на познанието. Въпреки че съвременната наука може да даде познание до 4-5% от материята. Да. За голямо съжаление, ние сме едни пеленачета в развитието на науката. Не знам докъде ще доведе това развитие на наука. Това сигурно зависи от мързела на човек. Не. Това зависи от гениалността на човека и от неговата възможност единствено всички живи същества на Земята да създава и изследва Вселената и науката и да създава изкуство. От това зависи. Напротив, научените хора, те са хора на труда. Но умственият труд, който е много, много сериозно нещо. Много специално нещо. Добре, да видим другите творби. Този дракон, зараждане на дракон се казва, той участва в японската обща изложба. Имах честа да бъда поканен. Даже всички срокове бяха минали, но галеристката, която отговаряше за обща национална изложба, дойде на моята изложба в Айбис хотел, видя нещата и ме покани извънредно, което беше чест за мен, чест и за България, тъй като където и да съм бил, с каквото да съм се представил, винаги съм представил родината и винаги съм мислил за България. Така и възпитавам моите ученици. Браво. Това е риба, която е в Македония. Беше на изложба. Имах шанс в живота си да направя доста изложби. Направих 98. Това всичко е бронз, така ли? Това е бронз. Скулптурата учих при Божидар Козарев. Това е жрец. Да. В едни специални пропорции е създаден. В Япония е в момента. Тази пластика. Колко са големите неща? Това е тук голямо, около 70-80 см. Това е около 1,60 м. Това е голямо? Да, но не главата, само цялата работа. Това е богомил, се казва. С богомилството нещо? Богомилството е нещо невероятно. Нещо невероятно. Това е едно учение, което ражда един свободен дух, който връща едно чисто християнство от самото зараждане. Това е една мозайка с полускъпоценни камъни в едно пространство, което бях правил в един интериор. Когато бях в Кьолн... Полускъпоценни, какво ще рече? Ахат? Ахати, оникси, всичко, което гамата на полускъпоценните камъни. Кварцити, кристали. Това е много хубав хармония. Един невероятен свят и България има такива, най-живописна работа. Да. Аз също съм. Абстрактна, която работя. При Стоян Донев учих рисуване. На всички свои преподаватели поклон на земята, те са дали. На времето моят учител... Това е в Гърция сега съм. Да, Стоян е в Гърция. Моят учител в Айкидо. Айкидо е доста всеохватно. Това не е просто бойно изкуство. То е учение на познанието. Да. Той ми казваше така. За твоите учители, които са ти учили някога, трябва да говоря само хубави неща, ако и да си ги заминал десетки пъти. Да. Защото когато те са ти учили, те са били по-добри от тебе. И малкото, което са могли да те дадат, то е било правилно, за да станеш това, което си. Да. Нали?
Много хубаво. Невероятен човек. Исуяма Сенсей е шеф на All Japan Federation, всички японски организации. Той е супервайзер на световната организация. Той е учител на Стивън Сегал. Да. Основният учител. Сега е бил при няколко учителя. Това е човека, който го е научил да прави взривните техники. Той е помогнал за създаването на системата в ЦРУ, Исуяма Сенсей. И преподаваше, и аз като бях там, ходихме, преподаваше в военните бази на Америка и на японската полиция и специалните служби, без да спре да бъде духовен човек. Уникална личност. Да. Много скромен, непретенциозен, не можеш да го подкупи с пари по никакъв начин. Преди години му задавах въпроса: Сенсей, кое е най-доброто бойно изкуство в света? Като очаква да ми каже айкидо. Той преподава айкидо. Той каза: планината е една, върхът е един. Пътищата към върха са много. Ти трябва да избереш един път, ако искаш да стигнеш върха. Ако постоянно скачаш от пътека на пътека, ще останеш под ножието. Което значи, че до стигането на върха има много пътища. Да, не е само айкидо. Просто аз съм избрал този път. Има много пътища. И всички, които вървят по тези пътища, са ценни хора. Така сега се опитвам да обучавам и моите ученици. Не бива да подценяват нито едно учение, нито едно бойно изкуство. Всички, които са стигнали върха на своето бойно изкуство, имат правото на поклон. Да им се поклоним. Те са хора, които са дали много от себе си, които са развивали много в себе си война. А война не е нещо гнило, не е мазмантия, който предава. Война е силна личност. Добре. Да видим другите неща. Това е една абстрактна работа. Спомен за Бош се казваше. Да. Иеронимус Бош. Да. Когато използваш аромата на древните неща и се учиш от тях, може да създаваш ново изкуство. Както е казал философа, всяко ново е забравено старо. Това е в областта на рисунката и на графиката. Неща, които съм работил. Това в Словения, в Словакия и Чехия. Правих изложби с тези работи. Това е наградата на Холдинг Доверие, което бях направил. Абстрактна пластика, нещо, което се заражда от кръглото. Или обратно. От многоформията отива в кръглото, в сферата. Тъй като сферата е формата на Вселената. Това е като един знак, като една посока към небето. Това са едни бижута, с които правих изложба в Япония. Те са протракийски изследвани. Бог да го прости Александър Фол. Аз с него консултирах идеята за този целият комплект на серия с протракийски бижута от вярата на траките, нещата, които са имали. Като духовност, ето това е една миниатюрна колесница, която беше също в изложбата. Във всяко едно от тези бижута има стих на поета Дянко Дянов. С него правихме една обща концептуална форма на изкуство и с Георги Китов, тъй като Александър Фол вече беше починал. Да. Заедно направихме точно концептуална форма на изкуство. Това е един кръст от злато, от инкрустация на злато на палисандър, на полускъпоценни камъни, който покойният дядо Геласи, секретар на Светия беше дарил. Аз бях още студент, когато го правих. Беше дарил на един владика в Гърция. Това е от нещата, които се занимавам с приложено изкуство. Обичам да се занимавам в различни насоки. Така е. Правим уникални ножове. Когато човек емоционално приключи в някакъв вид изкуство, той може да се насочи към друг жанр. Това е един шах, който в Европейската банка го взеха. Войските бяха гръцки и египетски. Това са египетските войски. Както виждате, Озерис, Изида, Анубис, Хор тук. Единият кон е Камила. Топовите са саркофази. Аз съм виждал различни шахове, обаче това е също уникален.
Авторите и колегите създават, българите създават красиви неща. Умеят. Можем. Страдаме от липса на менеджери. Това е проблема на България. Ние сме една малка бедна страна все още, но все пак имаме много силен дух. Имаме ген, който сме дали на човечеството и който продължаваме да даваме. Имаме познание, което сме дали в хилядолетията. Не случайно така смело говоря за хилядолетия. Да. След малко ще почнем да говорим и за тази книга. Да. Но искам още да видим твоите неща. Да. Това отново шаха. Шах. Гръцките войски са от Зандаса. Това бяхме една концептуална форма на изкуство в Германия. Ахен. Западно от Кьолн на 60 км. Ахен, да, това е много интересно. Да, беше интерпретацията, това беше интерпретация в глина. Имаш на разположение глина, трябва да направиш концептуална форма. Българите направихме от най-интересни неща в интересни сцената, за което получим потупване по рамо. Значи керамика. Не, сурова глина, директно работи в глината. Това са стълби, това е доста голямо като размер. Ага. И аз направих тази инсталация, която се казваше Усещане за човек. Това е също една въжена инсталация, с която звучеше и имаше разположени много родопски чанове в нея. Беше в Дома на културата Сердика, бившия дом Лиляна Димитрова. Тук минаваха двойките, които се жениха и те така изживяваха много приятен момент, защото тя самата пластика беше подвижна и можеше всеки да играе с нея и различни звуци да добива в самата инсталация. Това са едни лазерни инсталации, които правихме заедно с големия в НДК зала номер 6, на Светлин, на паното, където е самописното. Там направихме две инсталации на Съня наяве и Духът на българите. Храма направихме. Това беше перформанс с голи тела и лазерни лъчи. Заедно с големия наш учен физик Иван Бачваров, който в квантовата физика е невероятен специалист и в квантовата електроника. Много духовен човек, с много силна вяра. Заедно направихме нещата. Тогава можехме все още да си позволим да правим такива големи мощни инсталации, които струваха много пари. От годините насам НДК все по-малко и по-малко започна да служи на изкуството. И все повече и повече да става търговски център. В момента, на времето правихме много демонстрации по екида в НДК, художника можеше да си позволи да направи изложба в НДК. Сега всичко е една огромна търговия, цените са такива огромни, че изкуството не може да стъпи в НДК. Тоест Народен дворец на културата, да, има събития, голямата зала се плаща, с едни големи разходи се правят едни големи концерти единствено, от време на време някои художествени произведения, някои събития, но не това, което трябва да бъде един дворец на културата. Христо Друмев правеше интересни събития. Да. Първанов беше този, който отговаряше за НДК и той помагаше и правеше доста помагаше. Сега не знам как са нещата, не знам кои са новите правници, но не можем да направим демонстрация по екида, защото не искат и не големи хиляди. Няма как да направим една самостоятелна голяма изложба, защото пак искат не големи хиляди. Художника в днешно време не може да си позволи тези неща. Да. За голямо съжаление. Говорим и трагични неща, но това е истината. Сега глътка вода. Това е ритуално при тебе. При мен е ритуално, защото водата е другото нещо, освен светлината, което е нужно на човека. Водата дава живот. Именно. Въздуха е първото, което свършва, второто, което свършва е водата, което отнема живот. Знаем и за многото изследване на водата, знаем и за нейните качества. Да жива и въртвам вода в хилядолетия се говори след маговете. Те са наясно с водата. Японският професор не е нищо друго, което представя водата, освен това да представи неща, които човечеството знае. Но Япония като цяло, тя винаги е държава, която повече мултиплицира, отколкото създава. Там е конфуцианско общество, те са перфектни изпълнители. Европеец е този, който е гений, който създава.
Викат японци измисли, ако изследвате, ще видите колко неща всъщност те са купили като лиценз или са откраднали. Както и китайците в Те момента. отначало още Както и китайците в вземат момента. нещо, го разглобяват и след това Да. разглобяват, нали, по Но своя всъщност начин. мозъка на нещата е европеец. Винаги стои европеец отзади. Винаги. Ние сме дали на човечеството страшно много. И трябва да имаме малко по-висок дух от това, което ни пробутват. Когато бях на изложбата в Токио, който още дойде, за мен беше чест. Един такъв голям българин, голям по размери, голям по дух, голям по постиженията, които успява да направи, не то толкова млад, да каже своята житейска философия. Да. Той казва много ясно. Сумото, чиста работа. Биш ги, уважават те. Не ги биш, не те уважават. Много ми хареса, че поне човек трябва да се учи, докато е жив. Аз научих това нещо от него. И го прилагам. Навсякъде, където опитва да мачкат духа български, аз им доказвам обратното. И когато добре ги набиеш, те започват много да те уважават. Да. Разбира се, звучи много агресивно това. Но агресията е първо от тяхна страна, не от наша. Така че пред Господ съм чист. Аз само съм отържател на огледало. Да. Така. Хармонията какво е за тебе? Хармонията е нещо висше. Защото да живееш хармонично, да се стремиш, ти не можеш да достигнеш идеала. Всеки един човек има своите недостатъци. И идеала е Господ. Ние се стремим към Него. Не можем да бъдем богове. Ако сме богове, няма какво правим на земята. Нито сме тук, за да еволюираме и да развиваме себе си. Това е единственото, поради което сме тук. Разбира се, да продължим рода човешка. Това е една от функциите. Но ако не го направим, то поне трябва да еволюираме ние. Хармонията е нещо, което дава адекватност на човек. Да бъде нормален, адекватен в нещата, с които се занимава, в контакта, особено в контакта с хората. Защото всеки човек има своето значение. Няма значение какъв си, какво си постигнал. Ако си хлебар и си най-добрият хлебар, ти си ценен човек. Ако си строгар, ти си ценен човек. Във всеки един човек сърдечна чакра е зърното Божие, светлинката, там е грала. И когато се отнасяш обидно към даден човек, значи ти обиждаш неговата божествена същност. Тоест обиждаш Господ. Да. Затова трябва човек много да премерва нещата. Това става чрез хармонията. Разбира се, не да бъде идиот и да позволява да бъде унижаван по най-елементарен начин. Той трябва да има рицарско достоинство. Но всичко трябва да бъде в хармония. Не можеш да накажеш един човек с по-голямо наказание, от което е променен. Ако го направиш, въпреки че принципно човек няма право да наказва. Господ решава тези неща. Така че хармонията е нещо всеобятно, нещо вселенско. Защото Вселената съществува в хармония. И ако даден астероид блъсне дадена планета, това пак е част от хармонията. Някъде на друго място пък има баланс на спокойствие. Ето защо, примерно, няма бяла и черна магия. Много хора се заблуждават. Викат, аз съм езотерик, ама правя само бели магии. Няма бяла и черна магия. Има магия. Има магия, която променя света. И ти нямаш право да правиш това, което Господ е създал. Това е голям грях да направиш магия. Да. Защото ако за тебе е добра, то за другия не е. Винаги има някой, който е ощетен. И това е двойната гледна точка, което прави едно цяло. Всеки казва дуалистичен модел, аз казвам, че не е верно. Той е троен модел. На триединството модел. Защото двете начала създават едно трето, което носи други качества, не техните две. Може да вземе от техните две, но носи едно друго по-пълноценно качество. А и Господ е създал модела по този начин. Мъж и жена прави човек. Да. Детето се ражда от мъж и жена. То носи качество на един и на други, но е индивидуална отделна личност. Ето защо това е триединство, това е хармония. Това е хармония. Да. Баланса между нещата. А какво е за тебе приятелството и били защитил приятел, който да е унижаван, примерно, и от друг човек? Аз съм го правил. Когато мога да го направя. Разбира се, аз трябва да вярвам в правотата
на приятела. Понякога ми се налага и го правя, независимо от това, че не е прав. Това си е мой грях. Защото в дадения момент аз не мога да дам точната оценка дали е бил прав. Понякога е въпрос на много стотни от секундата време. Приятелството, изобщо братството, като цяло е нещо много ценно между хората. Да. Ако хората осъзнаят това, то те биха били едни много по-добри хора. Но с лекота всички говорим за тези неща, но много трудно да бъде изпълнено. Много е трудно да пребориш своето его и да можеш да оцениш приятела. С годините успях да се науча, разбира се, заслугата на моя учител, да се науча да се радвам на изкуството на другите хора. Ако погледнете нашия брата художника, да ми извинят приятелите, художници, които са не всички са такива. Разбира се, но там егоцентризма е много силно заложен. Отиде на изложба на свой приятел или колега, пред него се хили, а после говори, те скучни работи, само и само защото не са неговите работи. Ако обаче открием красотата в нещата на другите, които правят, красиви неща, ние ставаме много по-щастливи. Аз сега колекционирам на много колеги произведения, защото се радвам да ги имам. Да уча хората около мен да ползват това изкуство и така нататък. Много е важно да се научим да оценяваме другия. Тук е закодирано приятелството. Няма приятелство, когато не оценяваш другия до тебе. А го държиш приятел само за да го ползваш. Да. Няма как да има приятелство. В рицарството има една такава приказка. Нашия велик пиор Асен Асенов много често я казва. Жест за жест. Да. Трябва да дава жестове, за да получава жестове. Обратно, когато получава жестове, връща жестовете. Но това се гради приятелството. А това е хармония. Това е хармония. Ако само получаваш жестове, а не даваш, ти разваляш хармонията, правиш дисхармония. Няма как да бъде красиво това, което става. Винаги трябва да има баланс. Да. А какво е за тебе предателството? Обратното на приятелството. Предателство има, винаги има. Предателството пак е закодирано от егото на човека. За съжаление, предател става предател цял живот. Те не го осъзнават, които го правят. Винаги остава предател. И е много опасно човек да предава. Понякога обаче обвиняваме хора, които поемат своя път в предателство. Това не е точно предателство. Да. Има моменти, когато хората поемат своя път. Тоест, израснали са много и не винаги предават. Трябва много ясно човек да има много ясна ценностна система, за да може да оцени кое е предателство, кое не е. Но предателството е едно от най-грозните неща. Аз съм сигурен, че на всяко хилядолетие, трето хилядолетие, се дава ново учение на човечеството. Както е минал Египет, минал в Орфизъм, там е дадено учението на Христос след 3000 години. Отново ще има дадено. На всяко хилядолетие обаче то се окъпва и се преражда. И ето, ражда се богомилството. То окъпва, преражда. В края на 20 век се ражда нещо, което продължава богомилството до динамизма. Един интересен факт. Унисабуро Дигучи, който е духовният учител на Осенсей, който създава айкидо, е задочен ученик на Дънов. Той чете Дънов и учи много от него. Разбира се, Дънов не е от силата на Христос, но той има нивото на окъпване на енергията, на прераждане и на продължаване на нещата. Не е ли в разрез с прераждането и християнството? Не, християнството къде говори за... Кажете, посочете ми къде християнството пише, че няма прераждане. Посочете ми къде го пише. С две думи го кажи Христос, защото няма. е края на предаването. Да, християнството не отрича прераждането. Но пътя на християнството е толкова силен, че вие, ако използвате чисто християнство, аз не съм от тях. Съм много грешен човек, затова съм в ордена, да изкупвам греховете си, затова се ходи в орден.
Това е път, който може да стигнете директно в най-чистата енергия на Бога. И тогава няма нужда от прераждане вече. Ти служите си вече част от най-чистото ниво, което движи Вселената. Това е християнството. Това е един от пътищата, който по-късно ще бъде даден нов. И така, и така, и така. Господ се знае работата. Добре. Кажи нещо за край. Първо, благодаря ти, че ме покани. Винаги си пред. За мен беше чест, че говорихме за тези важни неща. Искам да пожелая на българите, аз винаги много често го казвам, звучи като клише, но има много, много, много важна същност. Искам да я пожелая добра светлина. Да са живи и здрави, да имат силен български дух, да не забравят, че живеем на територия и на място, където нашите деди са проливали кръвта си хиляди години. Да не забравяме, че най-върховното, най-началното Божие познание е по тези земи, закодирано във Варненския некропол и в артефактите от Стара Загора, от Димитровград, от Търговище и други места. Т.е. цялата цивилизация. Може би това е била цивилизацията на Атлантите. Да, добре. Благодаря ви, драги зрители. Радвам се, че днес бяхте отново с нас. Чухте едни интересни неща от Христо. Аз много му благодаря. И искам да ви кажа, че хармонията е във вас. Просто вие трябва да я потърсите. За всеки това е нещо, което индивидуално бих казал. Така че до нови срещи. Гледайте всички предавания на нашата телевизия, защото ще научите нещо ново. До нови срещи.